Здравейте! Днес искам да разгледаме един въпрос. Защо вярвам в Библията? Много хора казват, хора са я писали. А щом са я писали хора, може би не е толкова надеждна, защото хората правим грешки. Можем ли да се доверим на Библията? Апостол Павел в посланието към Тимотей, второ послание към Тимотей, в 3 глава и там 16 стих казва: Всичкото писание е боговдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправление, за наставление в правдата. Да, наистина, Библията е писана от хора. Но апостол Павел казва, тези хора са боговдъхновени. Те са били водени от Бога, от Божия дух, за да напишат това писание. Защото ние знаем, че книгите в Библията са 66. Те са писани в един период от 1500 години. Но въпреки всичко, в тях има уникално единство. Всичко е толкова перфектно. И това е защото апостол Павел ни обяснява, те са водени от Божия дух. Това е единствената книга, между впрочем, която казва за себе си, че е истина. Исус казва в Йоан 17 глава, Исус казва в Йоан 17 глава и там 17 стих: Освети ги чрез истината, Твоето слово е истина. Исус казва, Божието слово е истина. Точка. В Псалм 119 и там 105 стих, псалмиста казва: Твоето слово е светилник на нозете ми и виделина на пътеката ми. Божието слово е като светилник за човек. Той осветява пътя, по който трябва да ходим. В Исаия 8 глава 20 стих ни се казва нещо уникално. Библията казва за себе си: проверяйте всичко чрез мене, чрез Библията, чрез това слово. Вижте Исаия 8 глава и там 20 стих. Нека прибегнат при закона и при свидетелството. Ако не говорят според това слово, наистина няма светлина в тях. Да прибегнат, казва, при закона и свидетелството. Един вид да дойдат при Библията. И ако всички тези други книги, хора не говорят според това слово, няма светлина в тях. Исус се позовава на Стария завет, защото ние знаем, че по времето на Исус Нов завет не е имало. Самия Исус се позовава на Стария завет и ние това го четем в Евангелието от Лука, 24 глава и там 27 стих. И като почна от Моисей и от всичките пророци, тълкуваше им писаното за него във всичките писания. Самия Исус използва писанието, за да го тълкува на своите ученици. Той се позовава на това слово. Така също и ние можем да разчитаме и да вярваме в истинността на Библията. Пророк Амос дава едно пророчество, което е записано в 8 глава и там 11 стих. Ето идва дни, казва Господ,
Яхве. Когато ще изпратя глад на земята, не глад за хляб, нито жажда за вода, но за слушане думите Господне. Те ще се скитат от море до море да търсят Словото Господно и ще обикалят от север до изток, но няма да го намерят. Едно пророчество, което Бог ни дава. И Той казва, идва дни, когато това Слово няма да може да се намери. И най-удивителното е, че това е един бестселър, Библията, превеждана на най-много езици, с най-много продажби. И въпреки всичко, много малко хора се е чели. И много малко хора я четат. И много малко хора искат да се обърнат към Божието Слово. Но пророчеството казва, идва дни, когато това Слово няма да се намери и хората ще скитат наляво, надясно, от север на юг, изток, запад, за да търсят, но няма да го намерят. Като говорим за пророчество, трябва да споменем, че 30% от Библията са пророчества, което е нещо уникално. Бог познава бъдещето и Той го е разкрил на своите пророци. В Амос, само че този път 3 глава и там 7 стих, ние четем: наистина Господ Яхве няма да направи нищо без да открие своето намерение на слугите си, пророците. И действително в Библията има пророчества, които са уникални, които са се изпълнили, а има и някои, които ще се изпълнят. Но за това ще говорим някой друг път. А сега искам да ви попитам, вие доверявате ли се на Библията? Вярвате ли в Библията? Ако да, напишете. Ако не, пак напишете. В крайна сметка, това е дискусионен форум. Ще ми е интересно да разбера вашите